I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue just thinking about you. Decorations of red on a green Christmas tree won't be the same, dear. Ние сме в Малина, в Пампорово, като решихме да ги пробваме тази година тях след миналогодишния провал на къщички, на коледно приключение. И понеже бяхме щели са подобни, решихме да видим с тях какво става, дали ще има огни жива във втора част или ще е всичко наред. Като първо впечатление, което ми остави, е рецепционистката, която беше много мила. Тъй като цяло целият персонал е много мил. Да, за разлика от Романтика Форест, където ми са мили. Както има плюсове, така има и минуси на самото място и къщичките. Очаквахме да има камина. Това е наша грешка, обаче не са погледнали. Да, не погледнахме, че няма камина, просто мислихме, че ще има, но нямаше. Да, ресторанта е много хубав, ресторанта харесва ми, храната ми харесва и украсата е, да, украсата беше много добре. Забавна история, сигурно пристигаме първия ден и се оказва, че на следващия ден е откриването на сезона. Нещо, което ние не знаехме, което беше, нали, супер, защото се оказа, че лифт е безплатен. Което, нали, супер. И ние го използвахме. И ни казват, откриването на сезона е утре, и ние казваме, окей, чудесно. И също е, само да ви кажа, нали, днеска ресторанта не работи, отутре обаче си работи, ние сме, окей. А аз не съм била в Пампорово и очаквам, че центъра е като в Банско. Отиваме си в центъра. Да, отиваме и го ми викаме, та това е центъра. Сме на една улица. Дет сме само ние сигурно. И има няколко хотела. Я съм. Е, хотели има. Той момчето, като срещахме, ни каза, че хотелите са по-разпръснати така през няколко километра. Не, чакай сега. И слизаме. Влизаме в един магазин и ни казват, той е 5 часа. Ими, ние затваряме, а ние си търсаме сиво вечеря. Не, няма какво ядеме. И ние стоим и ги гледаме и викаме ни. Добре, нали, излизаме такива очудени, влизаме в един ресторант, казваме, те и те само стоят ни пирищо поръчени. Ами, ние затваряме, а не, ние не работиме, утре ще работим. Да. И ние със сигурство. Какво ще я пием? И така повикаляхме, аз всички ни гледаха като първите хора на света, той и ние така се чувствахме. И най-накрая си намерихме един ресторант. Да, и яденето пак Не беше лошо, да, взехме си за вкъщи. Да. Може би, защото се приготвят, още не са били направени предварително нещата и само да ги затопят да ни дадат, а трябваше да си ги скочат и да ни дадат. Да. И беше хубаво. И това е историята, това е интрото. За наблизане в клипчето. Днес се оказа, че е откриването на сезона в Пампорово и е безплатно да се возиш на лифта, затова точно натам отиваме и ще се качим до Снежанка, където би трябвало да има някакво кафе и се надявам да има и нещо сладичко. Сме на лифта. Мега страшно докачва. За мене, за него не. О, Венецки ме мале. Венецки ме е страх да карам, въпреки че изглежда забавно, има много секьори. Ще караме с теб, но... Май направихме грешка, защото не сме супер дебело облечени. Вече е супер студ.
аз даже си закупи ушите. Надяваме се да оцелеем, защото е много високо. О! Ето го края! И виждам го! Ние трябва да скочим тук! Как ще скачаме? Скачай, скачай! Иво ще пие Бейлис кафе и чакаме тортичките. The next day. Добре, ще ме. За кучица правя. Не мога да повярвам. Сивона накрая ще ядем. О, е, е, е. Искате. Да ни покажете къщата. Туалетното ни изчисти чоп. Заповядайте в нашия скромен дом. Това е холчето на нашата къщичка. Имаме диванче, телевизорче, с HDMI кабелче, с лаптопче. Тук имаме маса за хапване. За съжаление нямаме каминка в тази къща, но пък за сметка на това имаме печка, която постоянно си работи и си поддържа топло. Няма нужда да се бориме с камината, да има земи огън запалиме. Това е нашата кухня. Един от... Какво правим сега? Кухнята, покажи. Един от плюсовете на къщичката е, че кухнята е по-обзаведена за разлика от тези в Романтика Форест. Имаме си котлонче, микроволнова си имаме, канна, която сме скрили отзад, да си топлим водичка за чайче и голям хладилник. Кухнята е туалетната за бързо отреагиране в случай на нужда. Тя е на свещи в този момент. За по-романтично. Махнах крушката. И душкабината е голяма. Така, сега чваме към втори етаж. Тук на втори етаж има две стаи. Едната в нашия случай е складово помещение. И другата стая е вълшебството на Коледа. Това беше нашия мини-тур на къщата и сега отивам да си топля боба. Днес цял ден стояхме в къщи, защото валя, но сега отиваме на вечеря и ще ви вземем да видим какво ще вечеряме тази вечер. Christmas is the most beautiful time of the year. I swear the streets spread so much cheer. I should be playing in the winter snow. I know.
всяка година по това време съм подлагана на един и същи турмоз от Иво, който обожава да се парзаля и следователно аз ставам жертва. Дами и господа, на основното поспускане с шинички сме. На старта е Анна Идзидо и тя тръгва много уверена в себе си. Удря се в ляво, удря се в дясно и свърчи от пистата шапката. Дами и господа, остава на пистата, какво преживяване. Ha ha ha.